Здравейте, Елфригам е на линия. В този клип ще ви покажа една асана, която се нарича Чатуранга Дандасана. Тя е изключително силова асана и за някои от вас може би ще е трудна, но ще ви обърна внимание на основните моменти, които са характерни за нея. Тя се използва в слънчевия поздрав вариант А и в слънчевия поздрав вариант Б, както и в винясата, която се прави по време на цялата штанга виняса практика в първата серия. Асаната е подобна като планк. Идеята е тялото да е изпънато като една дъска от петите до главата. Това е планк, което е високата дъска, а чатуранга е ниска дъска. Най-лесно се влиза в асаната, когато сте в легнало положение. Лягате, слагате ръцете отстрани на гърдите. Отстрани на гърдите и дори малко по-назад от гърдите може. Искате ръцете ви да са перпендикулярни към земята. Притискате хубаво дланите, възглавнешките в основата на показалците, разпределяте равномерно тежестта върху ръцете. Подвивате пръсти, повдигате коленете, активирате мускулите по бедрата, стягате ги, лека вътрешна ротация, издължена опашна кост към петите и земята и стягате коремчето под пъпа. На следващото издишване притиснете ръцете надолу и повдигнете. Главата може да е надолу, ако нямате проблеми с въртлето, поведе напред. Смъкваме. Така, за някои това е изключително трудно. Затова трябва постепенно, малко по малко да се генерира сила в ръцете, в горната част на ръцете, в корема, гърдите. И с много практика ще стане. Сега ще ви покажа другия вариант на влизане в асаната. От планк, смъкване надолу. Дланите са под раменете. Широко разтворени пръсти. Равномерно разпределена тежестта върху дланите, върху възглавничките в основата на всичките пръсти и пръстите се едно сграбчват. Лопатките към гръбчето и надолу към кръста, настрани от ушите. Краката са стегнати, дърпат назад петите, коремчето е стегнато и издишвайки смъкваме лекичко надолу. Не смъкваме на 100%, задържаме така като при смъкването гледаме лактите да отиват към тялото. Да не отиват настрани, а да отиват към тялото. Който няма сила в ръцете, може да модифицира като прави асаната с колене на земята и смъква надолу. Лекичко. Малко по малко. Не е нужно да смъкваме до земята. Съвсем лекичко, като равномерно разпределяте тежестта върху ръцете. Лакти към тяло и гърдите дърпат напред. Лопатки към гръбче и надолу към кръста. С отворени гърди смъкваме стегнато коремче. Така малко по малко като го правите, като лицева опора, по-трудно е от лицева опора това движение. Но с практиката мускулите ще се засилят и в един момент, когато сте готови, ще смъкнете додолу. Стегнати крака, вътрешна ротация на бедрата, отворени гърди, лакти към тяло, смъквате надолу, като смъквате толкова, че раменете и лактите да влязат в една линия. Не искаме раменете да се смъкват по-надолу от лактите. Смъкваме до това положение. Изправяме. Това бяха основните моменти за Чатуранга Дандасана. Една изключително силова асана. Практикувайте я, докато натрупате нужната сила и в един момент тя ще стане. Поздрави от мен, хубав ден!